духа ли нещо, не духа ли, на летището сме. Его е тук Чохова, да ни каже дали ще кацаме. То напоследък само ядове някакви, дали ще си купиме евки изтребители или мигове. То някакви милиони и милиарди там. Защо бе хора бе? Значи за без пари може да си вземе шефка. Гледай какви евки за без пари. Днеска ще гледаме трета серия на BMW, шесто поколение, F-ките. F30, F31, F34, специални модели, F35 и F80 ЗМ-ката. То тия F-ки и без това се карат само по летищата, защото ние много писти нямаме в България, или деца вика по булевардите. Гледайте са какво става. То са едни спойлери. То са едни отвори, едни бъбреци, едни липове, едни отвори, въздухозаборници, намръщени фарове, ледове, ксенони. Значи колата беше измита преди да дойде, караш 80, ама те всичките мухи да я видят и гледай какво става. Всичко полепва отпред, спирачни апарати, дискове, M-Performance, джанти, чака, пачките са M-кои. Отворени тук едни огледала да играят ролята на спойлер, Shadow Lights-ни. Стъклени шиби дати под наклон, отзад тук разни GPS-и зацепат въздуха, карбонови липове, дифузори, ауспуси, парктоници, прозрачни фарове, то всичко е тунинг. Чеши се задъхагва тия, от BMW се изродива човек, направили са 7000 неща на обикновения семейен автомобил. Задъхах се, трябва си почина. Пинах си, Ариана Радлер, тъмен лимон, 0-0 без да дигам градуса. Това е добре, защото се охладъш, защото като дигнеш градуса, нали знаеш, като отиде стрелката към червеното, и айде като ти китне чайника главата, като прегрее, айде за окофата. То при тия дизелчетата, нали знаете как е, затова 0-0 градус, да се охлаждаш. Та да може преди каране. Ху, добре, аре, починахме да продължаваме сега да ви разкажа за семейния компактен автомобил, който се произвежда в Германия, Индия, Бразилия, Южна Африка. А само GT-то обаче се произвежда в Германия, затова е най-оригиналното BMW от трета серия. Има специална версия F35 за Китай. 110 мм по-дълга. Добре, бе, сата е там най-ниски, в същото време дългите версии за Audi, за BMW ги правят за там. Странна работа. BMW-то, нали знаете, винаги е било както си го поръчате. Поръчали се в агресивен M пакет, изглежда брутално. То са едни липове, едни спойлери, едни отвори, едни въздухозаборници. 2015 година излиза фейслифта, има разлика вече в предните и в задните брони и разбира се в фаровете. От ксенон се превръща в LED. Angel Lights е много красив, той си е красив, винаги бил красив, защото BMW-то го измислиха, е, няма как. Динамик, драйфове, завиват, светат, нещата са ясни. При фейслифта не е толкова коренна разликата във външния вид и във вътрешния, колкото в моторите и системите. После ще ви разкажа за тех. Бате, много агресивна, бе, като я загледаш отблизо, е изкуство, фарчето как е произведено и много мушички то. Гледай, те иска да я види мушичката, да приближи да я види и ай. Задължително е хубаво да са ви с парктроници предни и задни, плюс камери, защото трябва да пазите ножа. Особено ако е с този нож с семковите брони, доста се чегърта. Не е добре работата. BMW-то с кво е известно? Че е много завива. Е, завива, завива, защото тия са добри. Имаме задно задвижване, еволата на BMW Bravo и 4x4 Higgs Drive. Имаме три вида окачване, имаме нормално окачване с пружинен амортисьор, имаме спортно емково окачване и имаме спортно емково електрическо, което всички го харесват, като на Empower-а, вътре са едни бутони, си го регулираме, може си го втвърдяваме, да си го мекотяваме. Много е важно, какво трябва да знаете. Ако ще я карате като семейен автомобил, избягвайте големите джанти. Просто си купувайте възможно най-малките джанти, за да ви вози меко. Тук при BMW-то силно оказва това влияние. Колкото по-голяма джанта, толкова по-спортно и толкова по-красиво, но повече друса и повече кърти. BMW е известно, че се кара с рънфлети гуми, още повече друса и чупи, но в България си го караме и без рънфлети, което е добре, но спукаме ли гума, спукане ни е работа, защото не е резервна. Некви спречета на хадо пръскаме там, нещо дуеме и караме, колкото може. Първите версии на F30, когато излизат преди фейслифта, имат проблеми с предните лагер главини. Сменят се по гаранция, но тези, които не са сменени по гаранция, си ги смените вие. Не се притесняйте, по 200 лева е бройката, лагер главина е заедно. Не е толкова скъпо, не е толкова страшно. Джантите обикновено оксидират ето отвътре, не е проблем, не се чудете какво се случва, така е. И
има едни болтове на задния мост, които какво? Отвие ли се болта, задължително се сменя с нов. Изискване. Ово е висок стандарт. Работиш и фърляш. Това е положението. Задното, с какво сме известни? Винаги хаби гумите и какво трябва да знаем при Higgs Drive. Искаме ли 4x4, трябва да знаете, че е супер прецизен. Защото BMW-то е супер прецизно в DSC-то си, в системата за сигурност. При фейслифта 2015 година още повече го подобряват, става супер чувствително. Тия отживелици, дет сме ги слушали, даже си махна очилата. Той е на задно зимата, не може да се кара. Слагаш подходящите джанти с подходящите гуми и караш навсякъде. И нямаш никакви проблеми. Да, като не си сложил гуми, са изтъркани, са летни, ще имаш проблеми. Скъпичко, еми скъпичко. Спорт пакетите, трябва да се внимава с тях, трябва да са добре подбрани гумите, защото автомобил е супер чувствителен. При Higgs Drive особено, ако сменяш гуми, бъдат различни, не бъдат добри, ако бъдат някакви гадни китайски ментети, имат разлика, колата го разбира и почва да се сърди, светат лампи и не работи Higgs Drive като хората. Така че, внимателно с 4x4. За да отвориме капака, дърпаме един път, той си изстрелва като счупен и дърпаме втори път, за да се отвори, а не да търсиме лошче, е така некъде, като на старите модели да си отворим. Дърпаш два пъти и директно отваряш. Да видиме сърцето на BMW. Вече нямаме атмосферен бензинов или дизелов двигател. Айде, дизелов ясно, ама бензинов няма. Всичко е турбо. Като почнеме 316, 318, 320, 325, 328, 330, 335, 340. Те вече скриха ли се другите, защото толкова жмичка не съм играл никога. Всичко постоянно пише Twin Power Turbo. Някой с една, някой с две турбини, но пише Twin Power Turbo. Така че трябва да знаете кога е с една, кога е с две турбини. През цялото време им повтарям на тия от BMW, абе, не правете 4 цилиндрови двигатели, правете от 6 цилиндъра нагоре. Тия освен, че махнаха осмака, при фейслифта излиза 3 цилиндров. То почнах да се пена тук, ще трябва пак да се охлаждам. Страшна работа, бе. 3 цилиндрово BMW. Нещо не го направихте и на предно, понета всичко да ни е наред. Тук да спра да ги показвам и да ги харесвам. Така, Twin Power Turbo обаче има в началото някои проблеми с някои неща. 28-цата е супер проблемна, обаче пък после леко я преправят и започват много да я харесват. Защото е 4 цилиндрова, яко турбо и става много мощна. Защото е лека вече, 4 цилиндрова, много мощност. Отиваме на дизелчета. 316 дизел, 116 коня. 318 дизел, 143 коня, 150 коня. 320 дизел, добре познатия ни, 184 коня, 190 коня. 325 дизел, 218 и 224 коня. 328 супер рядък, 180 коня дизел. 330 дизел, ето го. 255 коня и 335 дизел, 313 коня, 630 ньютон метра. Бате, бате. И сега се чудиме, 335 дизел или 335 бензин? То на сила даже дизела по-голема мощност от бензиновия. Обаче един е много икономичен. С какво са известни? Супер икономични двигатели, обаче BMW-то е като една супер изискана мадама. С много претенции и иска скъпа поддръжка. Обаче ти дава бързина, скорост, икономия и престиж. Еми, така е. Какви проблеми? Почваме с дизелите, знаеме. Супер много трябва да внимаваме с дюзите. Супер много трябва да внимаваме с турбините. На 80 000, особено при 4 цилиндровите и при бензини и при дизелите, е хубаво да се сменя верига. Те казват 120, ама я по-добре на 80 да не стане некоя не беля, бела да не стане. На 330 и бензин и дизела, веригата за да се смени, горе-долу струва около 3000 лева. С по 500-600 лева надолу е на 4 цилиндровите да се обслужи. В F-ката имаме един фен модул. Той е фен модул, играе една роля на мозъка на колата, който в него е абсолютно цялото управление на цялата кола. Дали ще бъдат елстъкла, шибидаци, климатроници, раути и даже са набили вътре имобилайзера. Струва около 1200 лева нов в BMW. И обикновено създава доста често проблеми. Така че ако нещо не ви работи, когато я избирате да я купувате, отидете на майстор да ви я прегледа задължително, да не се окаже, че модулчето е дохнало, а продавачът ви вика, бе, само малко тук стъклото нещо не работи, кабелчето.
Тук кабелчето не минаваш, това не ти е жигула. 10 000 км задължително да се сменя маслото. Тия лонг лайфове 15 000, 30 000 и добавки. Хадо, мадо, всичкото го бутайте, ръгайте и го слагайте. За дюзите задължително в нафтата. При бензиновите супер важно е, дори при обслужването, да се прави от хора, които разбират. Защото когато се смени горивния филтър, програмира се на компютър и ако няма гориво, докато завъртите на контакт, то не въртите, натискате бутона, помпата работи на сухо, стружки отиват в дюзите, айде в кофата всичко. Трябва да се внимава, колата е много яка, много икономична, много бърза, обаче много претенциозна. Доста променена, според това както си я поръчате отвътре, идва с много екстри. От обикновени грузни седалки, които са удобни обаче от плат, до алкантари, сини шевове, емкови, спорт пакет, седалки, подлакътник, управление на навигацията, обаче вече имаме нов таблет, който не знам как е измислен, обаче аз съм сигурен, че някой някъде си мисли, че то таблет се слага тук и това ще го дръпне да го откърти. Не се прибира, не търсете бутон, седи си тук. Имаме head-up дисплей, часовниците, ready, старт-стоп система, волана е специален limited edition, карбони, шевове, дупки. Обикновения преди фейслифта е леко скучен, емковия е с един трилъчк подобен на то, той е още по-подобрен. Тук се объркваш, хода на ти, това прасна. Ей го е. От тук е контрол мода на спортния и на Eco Pro режима за окачването и за колата. От тук вече изключваме тракшн контрола, като го задържиме, а не отгоре. Тези бутони трябва да внимаваме, че понякога заяжат, не работят и се чупат. Проверете ги всички. Жабчица. Не е толкова голяма, ама събира доста неща. И алилуя! Истинска ръчна, не електрическа. Браво! Аз това не мога да го разбера, бе. Нали е аварийна ръчна спирачка? Ако нещо стане да спреш, като стане нещо, там фен модула се обърка и ти електрически ръчната, ще помпаш на бутона и ще си пътуваш към болницата, дето се казва. Хайде да ходим да видим отзад има ли место, защото дължени версии, къси версии, по-широка ли от предишната, не знам. Има лесен достъп и най-интересното е, че изглежда тясно, а в същото време не е толкова тясно. За тройка, за семейен автомобил са 1,90. Черно таванче, осветление, ледово, ей, гасне се забавено. Дръжче се малко ефтино. Натискам бутона, гледай как се отваря, гледай, втори път. Много ме кефи, трети път. Отваряш тук, мога да бръкнеш, да си вземеш нещо, дет се казва, ако си имаш чанта отзад. И става. И не закача, не пада на никъде. Това е добре. Имаш тук зареждачка, имаш обдухване отзад, мрежичка, дето много не трябва да я ползваш. Е така. Готинко е, бе. Добре. Повече място имаш в краката от предшественика, със сигурност. Никакъв карбонов лип са служили. Пистопо. Прозрачни, BMW оригинални. Трябва да знаете, че до фейслифта е тия вътрешните искат да изпадат и да се чупат. Или може сами да си ги ремонтирате, или да си купите нови. Дефект не, BMW как може това да изпада? Айде кажи ми. Това е ни ледове, ни работи, гледай какво прави. Дифузори, особено като M пакет, гледай колко е красиво. Аус пуси тук, двойни парктроници. Камерите за задно виждане доста често до фейса отказват, така че проверявайте. Модерен ключ, задържаме, отваря ни се багажника и багажника доста голям. Сега, от една страна първо нямаме резервна гума, второ не може да си сложиме и газов вижител. Те тия BMW-та на къде отиват нещата ти? Сега модерните дрифтери 19 годишни след време какво си викат? На газ не мога парзара. Голям багажник, да я знам, сигурно събира поне 6-700 литра арианка, радлерче. Тъмно портокалче, всеки. До него, гледай какво става. То собственика, е много прецизен, бе. Гледай, да се охлажда, той си с 0-0 и отделно хадо. Послушавай, взел си е добавка човека за нафтичка. Спрейчета за вратите,
за стъклата. Браво, браво на момчето. А да видим какво има отдолу. Нищо не има, джубове. Да си оставаш някакви неща. Е, плитък е багажника, но дълбок. А още по-яко е, че падат и седалките, може да си завираш някакви неща и се делат 40-20-40. Ти да видиш, е от тук дърпаш и седалката пада напред. Аз тя толкова малко е плитък, ама количката ще влиза. Ако не, ще си вземете GT да ви влиза всичко. Това е положението. Ако не, комбе. Много иновации, много нещо за новото старо BMW, защото то си е вече на 8 години. Ей, то самолетен волан направо мога да стреляш. Още с отлепянето от 0 скорост, започваме да се движиме с лекота и го усещаме как 8 степения ZT, как включва мазно и плавно. Днешният модел е 330D, назадно с една турбина, обаче M Performance. 300 плюс конски сили, M Sport окачване електронно, което може да регулираме поведението на целия автомобил и имаме 8 степенен ZF. Супер интелигентен, супер умен, в момента го слагат на всички, хубаво е на 60-80 000 км да се сменя маслото, за да ни служи вярно и безпроблемно. Имаме някои вида скоростни кутии, имаме 6 степенен механичен ZF, имаме 6 степенен механичен Getrack и 8 степенен ZF. Това, какво ще си изберете, е ваш избор. Аз лично бих си взел 8 степения ZF и не бих мислил за нищо друго. Обаче 6 степена механична със силен мотор направо си дрифта джия. Трябва да знаете, че в първите версии на 35-ците, защото са много мощни, имаха проблеми с 6 степената механична кутия. Трябва да се внимава, когато я купувате, да пробвате да няма чегъртания, штракания. При колите с механична кутия много често имаме проблем с съединителя, а всъщност се оказва, че е една планка, която се разхлабва и трябва да се провери в сервис. Внимавайте с километрите. Обикновено след 200 започват да създават проблеми, ако не е добре поддържана и е карана на уволнение. Кой мотор бих избрал? Със сигурност този модел адски много ми харесва, тъй като е BMW и искаме да караме. Тройка дизел, супер икономична, извън градско в момента колата харчи 5/100 с 100 км в час. Между 4,5 и 8/100 харчи този автомобил. Градско при повечко даване на газ и при работа на едно място в задръстването може да стигне до 10 нафта. Интересно обаче, че при бензиновите почти абсолютно същото, доста икономични са, между 8 и 10/100 варират, това говорим при по-малките веси. Сега при много силните, при 25, 28, 30, при 6-тите 35, вече мога да отидем и при 15 и при 20/100, ако даваме газ, но имайте предвид, че това са адски бързи коли. Над 300 модела има за продаване, цените започват от 16 000 лева до 80. Както всички BMW-та обаче, за 16 000 лева, за 20 000 лева има и от стария модел, за 80 000 лева има и най-новата тройка. Но BMW-то зависи от това колко е натупано, с какви екстри и в какво състояние. Първо и най-важно нещо. Не се опитвайте толкова много да мислите. Искате ли BMW 3-та серия, 6-то поколение F? Отивате на майстор. Влизате вътре, оглеждате колата, пробвате абсолютно всички системи дали работят и ако не работят, отивате в сервис и дори да работят, идете в сервис, да видите защо и как работи. Нещо малко, което не работи, може да ви се струва минимален проблем, може да се окаже, че е този F модул и да имате по-скъпи проблеми. Отиваме на Eco Pro, отиваме на Comfort, отиваме на Sport, става червена, твърдят се амортишьорите, става по-агресивна дори, включваме на Sport Plus, отива Dynamic Traction Control, веднага ни самозатяга коланите, дига обороти, пуска една предавка надолу и е готова да излети. И от всеки едни обороти колата излита. Ускорява много бързо, плавна е и за секунди 140. Много е важно, този автомобил излиза само и единствено с електрическа рейка. Тая електрическа рейка обаче прави така, че колата е много послушна. Ако са ви изправни джанти, гуми,
дискове, имате вибрации около 60-80 км, значи може да имате проблеми с рейките. Тогава вече ще ви е скъпо. За момента много-много не се ремонтира и... Интересни факти! Преди фейслифта, отдолу под седалката, железата ръждясват. И всички ще си кажат, ама тя е давена. Не, дори да не е давена, ръждясва. А сега не, БМВ. Абе, в Мюнхен, какво правите с тия ръжди, бе? Вънка, не вътре. Айде, де. Бърза, икономична, скъпа и практична. Не знам колко е практична, но в крайна сметка това е един луксозен имиджов автомобил. Може да си купите за тия пари доста други модели и марки, но в крайна сметка BMW-то си е BMW. Това, което ни дава като комфорт, спорт и усещане и адреналин, другите марки малко им е по-трудно. На бричка ни харесва, просто трябва да знаем, че трябва да може да си го позволиме финансово, емоционално и най-вече пак финансово. Можем ли да си го позволиме, значи това е нашата кола. На външен вид наистина си е самолет. BMW F трета серия. Това е положението. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com, Facebook, Instagram, YouTube. Влезте в Instagram-а. Вижте за следващата седмица кой ще е епизода и си взимайте бричикарта да си икономисвате, защото тая наистина е доста икономична. Не така, а е така. За 5-6 на 100 малка ще ви економия. Ама трябва да икономисвате, защото поддръжката е скъп. Аз отивам се забавлявам да си лета с F-а. Другия път мога ви има некои миг, некоя руска. Интересно е, че за компактен автомобил семейен, доста скъп. Ти за тия пари мога да си купиш чисто нова дача. Тук втора потреба, защото ушки нов модел било, сега ще кажете нов модел, ма къв нов модел бе тя? То беше нов модел, като почна бричка. То бричка от толкова години го има, че това остаре. Не знам, дача да си вземеш, тя и тя семейен автомобил, ма дали те имат ли някаква прилика? Не. А на усещане? Не. А на каране? Не. Ама има, най-интересно, че има състезатели, дето имат BMW-та, ама карат дача. Значи трябва да си подбереш колата, няма лоша кола, има неправилно подбрана. Ако ти трябва BMW да си вземеш дача, няма ти върши работа. Ама ако ти трябва дача, а пак си вземеш BMW, пак няма ти върши работа. Абе ще ти върши, ама малко по-така трябва да си плащаш. Не знам, това са дълги теми за разискване, ама сега да дадеш на некое младо гадже дачата и да ти кажеш, ай, ходи и купи си нещо от мола. Нали, с дачата или с това? Айде, вие ще ми ги разкажете тия работи, че аз много се затормозих.